текста и не качвам едно малко кратко клипче, около минута и нещо, минута и 25. Качвам, да, здравейте хора, съм Никста БГ и не скачвам едно малко средно клипче, което просто е за информация за канала ми, какво ще правя през тия няколко дни и това. Информация за канала ми. Нищо няма, просто не снимам клипове. Това, което ще правя, ще снимам клипове. Тоест, това е третото. Ще снимам клипове. Спойлер, третото. Второто ще ходя с приятели и... Ще ходя с приятели. Човек, притеснявам се. Значи, ще ходя с приятели навънка. Ще се забавляваме, ще разхождаме из града. Ще си говорим. 3 неща. И това. Не мога да говоря за никакви теми, аз съм идиот. Да. Ще има много хубави игри, които ще играя на компа. Няма аз ползвам нищо. Ама нищо. Няма. Само CS. CS задължително. Ще имате поне по 2 клипа на CS и нещо друго. И това ми се ден. Това ще бях клипа. Аз бях Никста БГ и до скоро. Аре бе. Иди бе, ходи.